сега ще чакаме ТФ4 е по-добре при мен. Ще вложа мине малко бъгово, не знам защо стане така. Добре, ето, съживих се. Ще довършим езерото, само трябва да събера тези. После ще ви покажа някои неща. Ще пуснем защита. Здравейте и от мен, ТФ4 Ево. Не знам защо не успявам да хвана Елиуд 2000. Интернета. Учен ли? Излез и влез в момента. Ей, бешора, Ами, Minecraft Pocket Edition. Не знам защо няма хващам, ще продължите. Ето къде са. Защо не хващам, вижте? Излез и влез в Minecraft. Изгледам. Сега я ще изляза на нас. Първо си изляза това да се запази, че извинете, малко ми е бъгаво, не знам защо. Кое ти е бъгаво, бе? Майнкрафт е много бъгаво. Ето къде успяхме да излезем. Махам сега Майнкрафт. Добре, тук сега. Ако аз го хвана, може и аз да вляза. Или не знам. Но в един момент искаш ли да вляза аз по теб, ако аз те хвана? Може. Ще влезем в Същия мап. My World, че искам да направя портал. Добре, аз ще. На мен там купчетата са ми различни, не знам що. Може да отиди само последни настройки, че да си го правя. Не, това ти е просто такъв ти е мапа. Тъй Не като ми е такъв. Чакай, трябва да спя. сега влизам. Не знам, при мен купчетата са си обикновени. Ти с какъв блок използваш? Дай да ти видя настройките. Чакай малко, само заспивайки. Заспивай, хайде. Я да видим колко време на мен ми остава. Още 16 минути. Достатъчно време. Не знам защо наистина не е различно. Дай да ти видя настройките. Някой купуват сега. Дай да е ли? Дай. Как се е случило това? Не знам. Дай, добре, айде, дай. Дай, Къде си? пусни на пауза. Option settings. Не знам. Чай си. Не ти правя нищо. Чай сега. Ти къде си изрез? Кое пакс? Не знам нищо различно. Аз съм ти пуснал млад жур. Къде? И на мен ще ми се отправи. Не? Защо не ми се отправи? Кликни повече пъти, трябва да ти се промени картинката. Чакай малко, или аз ще бъда с фантазия. Нещо аз не съм го пуснал. Добре, сега къде ти е портал към Ада? Не знам, това ще го правя. Например, не знам как са ти различни, но аз ги виждам същите.
отиваме към Ада. Съвсем различно при него, много различно. Да се виждам обикновено. Но в това не звучи. Само да не се изгубим. В един момент аз искам да намеря едно нещо, което да видим дали ще ми започне това, което между време трябва да следи. Ето къде е това оптимистично. Кое? Търся нещо. Тук има нещо като као, нещо такова трябва. Защото гледах как правят едно нещо с нея. Просто ще си направя. Какво подиваме този као? Ще направим какво различен начин, как ставам Shadow Fantasy. Извинете, че трябва да го направя така, но не знам. Нямам явно тази. Ади, ела ще ти покажа. Кой искаш да направиш? Един звер. Добре, ела. Що да направиш? Оф, както и да е, няма да ми един момент съм нещо да променя и да се чай, ти къде е влезна? Един момент ще ми се сложа. Фентази. Не в ресурс пакет. Пластик си. Не, това просто не е нещо много. Не го искам да направя. Отивай сега. Айде, къде да? Да мина през портала, с него загубих. При мен вижте как се получава, като мина през. Видяхте ли? Ще звучи. Къде съм набили светка? Ти близо ли си? Портал... Ама ти, то ни... Аз пък разбивам този портал, да не можеш да си дойдеш. Много си жестоко. Човек, защо не мога да си го оправя като твоето да е? Не знам. Къде ми е танка? Унищожил ли си? Хора, ще спра за малко клипа, да си инсталирам отново да... Я ще си я изтъркам, а ти Окей. Продължавам, но ще ви покажа друго някой.
Надявам се не съм така както трябва. Аз ще си стегля една друга версия на Майнкрафт. Ох, тук има доста купчета, ще се... Минекрафт как беше онлайн? Минекрафт как беше? Майнкрафт 17.02, но така няма да можем да влизаме. Изтегли си ти 17. Не, нямам желание да си тръгна. Не знам това защо ми е така. Ето така. Ще можем. Не знам. Защо? Ставим за малко часа. Трябва ако падна да не ми загубявам. Да видим малко колко време ни остава. Защото няма да стане яко, ако аз продължавам да си говоря, когато клипа е свърши. Може да съм казала нещо. Си говориш сама. Да, може да съм казала нещо изключително. Моментата ме чакат. Убийки. Не, Но това не survival ли че? аз си го играя на survival. Имам разтегнати пътища. Аз ще си направя един мап на survival. И влез при мен. О, не, просто дяволите. Мара меню няма. Добре, Добре, хора. не знам защо става така. Чакай, че не съм си изтегли, обърна ми нещо. Добре, аз ще си направя мап на survival да си влез при мен. Хора, защо ми бъгна? Изключи го и го включи. Боже мой. Да видим колко време ни остава. Може да видим като тук. Хора, още не си. Добре, този. Обратно следващия ми клип може да е влог с брат ми. Този не тъй като да правиш влог сами, не върви много. Върви, бе. Колко минути ще остават? Не знам, с малко ще погледна да се гледам. Хайде да се погледнем. Хайде да. 5 минути. 8%, 9, 10. Сега съвсем малко къща. Матина са бивал ли тук, ама? Да, не просто един. Мълчи малка къщата. Това ми е съча. Изобщо не е гадно. Да знаете, хора, може да скоро да имаме един общ канал с селито. Сестра ми. Селио е
вие знаете как се казва, не? Не са много яки имената. Нищо няма. Всеки би трябва да си хареса. Не ми харесва. Както и да е, хора, мисля да подраня, вече не ми се крае. Излизам. Добре. И в момента имам време да си сменя херо. Колкото да видите нещо интересно. Колко минути ти остава? Между другото, искам нещо красиво герой, да иска нещо. То е смешно. Мисля, нещо. Този, ако беше леди, The Arson Rose. Ето това. Яко е, тъй като е момиче, съм 100% сигурна. Момичето Скоро ще ми се изтегли. Да, също. Изтегли. За да се покажем сторичите. Вижте това. Един минута аз. И хора да знаете, скоро мога да кача мултиплеер на Майнкрафт. Ще си изтегля едно приложение и да мога да играм. Ето тази кралица е хубава. Не. Да се хареса. Това е добре. Трябва тази също е хубава. Колко минути вече въобще са? Това става. Ето и това е... Колко време ти остава, пък ако съм Така, си спряла? Не, поглеждам, не желая да сме. Хълк. Какво? Нещо подобно на Хълк. Беше толкова съм скинал на него. Преди аз бях и той. Това момиче всъщност е доста. И така, хора, довиждане от мен. Ще се видим в следващия клип, който може би ще е влог. Ще видите мен и брат ми. Ще играем на някаква, може би, забавна игра. И затова довиждане.